Аз съм тук първо да поздравя колектива, академичния състав, колектива на института с успехите, които са постигнали с завършването на изследователската година и като знак, нали, за отношение на Селскостопанска академия и чрез мен и на Министерство на земеделието към един от водещите институти на България, на Селскостопанска академия. Използвам и случая, когато идвам на годишните съвети, да ги запозная с концепцията за развитие на Селскостопанска академия. Използвахме тази година за разговори, за анализи на Селскостопанска академия, за да може да се открият слабите места от законодателна, от финансова гледна точка, от организация на научно-изследователската дейност, за да се направят правилните стъпки и тези слаби страни да се отстранят. И това, което, нали, вашата колежка зададе въпроса, дали сме си изпълнили. Дефинирани са основните принципи на преструктуриране, което следва да внесе така увереност в нашата система, че няма да настъпат такива структурни промени, които да доведат до закриване на институти, до намаляване на академичния състав. Това го декларирахме в началото на годината. Мисля, че успяхме. Подходихме правилно, така че да не се срине нито един от нашия институт при факт на едно министерско постановление. Деклариране от Министерство на земеделието и храните, че няма да има загуба на активи, няма да има продажба на активи и имоти, които са предоставени на Селскостопанска академия. Търси се механизъм, както ви казах, да се превърнем в модерен център, привлекателен за младите хора. Да благодарим на Министерство на земеделието и храните, че след този трус с така добра комуникация с тях преодоляхме кризата. Получихме на време допълнително по финансово подпомагане. Знаете, че нямахме никакви проблеми по време на жътвата. С спрените доставки на горива не допуснахме срив в Селскостопанска академия по време на сеитбената кампания, бяхме също с обезщетенията, изплатиха се на време. Нямаме нито едно задължение към колективи и към хора, които напуснаха системата. През декември дори подпомогнаха не и държавните предприятия с научни проекти. Така че с разговор с Министерство на земеделието преодоляхме кризата и след май месец започнахме нагоре. И ние много се радваме, че падна дебело сняг. Точно, в Северна България, над колене. Трябва да ви кажа, че температури, които бяха, ако я нямаш тая снежна покривка, и българската селекция ще има проблем. Тя не беше закалена, влезе с температури Всем плюс 20 градуса. Е много важно да се знае. Нашите сортове като устойчивост са равни на руската и украинската селекция. Откъдето идват и първите... Но е много важно да се знае и друго. При затопляне на времето, както се случва сега и както беше предния път, пшеницата много, нашите сортове, нашата селекция много трудно се разкалява. Необходимо е по-продължителен период на топло време, за да загуби тя своята студоустойчивост. Но когато има топъл период от една седмица, седмица и половина, тя лесно се разкалява и повратния студ вече създава проблеми. Това е другото предимство. А общо състояние на посевите към? Много добро. Много добро е това жълтеене, което се наблюдава дори и професор Трифонова на Питатайн Стрън. Това жълтеене, което се вижда отгоре, това е заради ниската малката почва снежна покривка. Аз съм агроном и да кажа, да ви обърна внимание, че има коловози в посевите, които подсказват торене. Срока за подхранване на пшеницата не е дошъл. Има дори забранителен. И колко се сяхте само да подходите тази на пшеница? 10 000 декара. Питайте защо турат.